Кучики даоши. Кучики даоши е техника, при която повдигате противниковия крак и го избутвате назад. Тя често се прилага в състезанията. Бутате противника надолу, като хванете крака му, но понякога това се изпълнява отвътре, също както и отвън. В кучики даоши можете или просто да повдигнете крака на противника си, или да я изпълните преди да сте завършили друга техника. Тук се започва с сеой наги и се хваща крака на противника отвътре. В този случай техниката се изпълнява след започването на катагурума. Прави се опит за изпълнение на катагурума, но щом противника ви се защитава, като премести тежестта си назад, хвърлянето се осъществява чрез издърпване на крака му отвътре. Този път започваме с противниковото охсотогари. Щом противникът ви нападне с охсотогари, ще защитете, като се откриете чрез завъртане в страни. Като направите това, хванете кракът му отвътре, за да го накарате да падне. В този случай хвърляте противника, като хванете крака му от външната страна. При изпълнение на коучигари, противникът ви контратакува чрез повдигане на издадения в страни крак. В този момент хванете кракът му и го вдигнете от вътрешната страна, за да го накарате да падне. В този случай продължаваме от охкучигари. Веднага, щом противникът ви си дигне крака за контратака, го хванете от вътрешната си страна, за да падне. Наблюдавайте внимателно движението на дясната ръка. Това не е сеой наги, а кучики даоши. Продължава се движението от сеой наги и противникът се избутва да падне назад. Както с дясната ръка, държите крака му от външната страна. В този случай противниковото хизагурума се обръща в тази техника. Хванете кракът на противникът си, щом се опита да изпълни хизагурума, и го бутнете назад с лявата си ръка, за да падне. Това кучики даоши се изпълнява от унгареца Нод Соримон на световно първенство.